Зет, майсторът на сенките. Но някога той беше просто момче, което искаше да докаже себе си. В ордена на Кинко, под ръководството на мастър Кушо, Зет тренираше редом с Шен, синът на учителя. Двамата бяха като братя, но в сърцето на Зет растеше завист и гняв. Той жадуваше сила и я намери. В забранена кутия, скриваща древна сянка. Тъмнината го прегърна и той я прие. Когато Кушо видя какво е направил, опита да го спре. Но беше късно. Зет уби своя учител и превзе ордена. Така се роди орденът на сенките. Войн, който вярва, че мирът идва само чрез унищожение на враговете. Сега Зет води своя армия от сенки срещу тези, които застрашават Йония. А Шен, неговият някогашен брат, стои срещу него, за да запази баланса. Зет вече не търси прошка, не търси светлина. Той е сянката, която пази света, по своя начин. Когато светлината не е достатъчна, сенките показват пътя.